Здравейте, бе, симпатяги! Днес имам да правя една малка поръчка за чашки. Клиента си поръча дизайн на един, само че едните 5 ще бъдат с телефон, другите 5 ще бъдат без телефон. И самите чашчици, естествено, после ще използвам кашончето, да мога да си ги изпратя. Преди тук вътре са. Но първо ще си нарежем добре познатата хартия, да подготвим дизайна за печат и след това почваме да налагаме върху чашите. Разбира се, взимам си любимия нож. Вече не се преснявам за капачката. Той ще не мога да си го изкарам от речника, бе. Много заравно, бе. Направо куса ръшъка, тук ужас. Ужас! И така, готови сме, нарязали сме ги. 5 имам без телефон, 5 имам с телефон. Почваме. Първо трябва да ги извадя от кутиите. Между другото, като започвах, т.е. като стартирах, първото нещо, в което инвестирах и купих, беше това чудо. Дечките го базикат, ерфрайер, хлебопекарна, кафемашина, 1000 прякора има тук. Но да, това е първото нещо, което си взех. Това е 3D вакуумната преса за чаши. Тази е малкия вариант. Тя побира до 4 чаши, но аз лично... това става много дълго, сега ще продължа също. Но честно казано, да, това беше първото нещо, което си купих, когато реших, че ще се занимавам с като цяло. Защото аз лично обожавам чаши. Има петейти. Едвам се въздържам тук да ни направя целия кашон. В къщи тук имам страхотно много чаши. Къде съм се правила, къде съм я подарявали, просто голяма слабост сами. Признавам си, но да, това е първото нещо, след което вече реших, че ще ставам про с чашите, тъй като не ми харесва, които ги правят, да оставят бяло отгоре отдолу. Това е много грозно, правиш печата отгоре до долу. И другото, което е, някой казва, не може да се печата максимално до тук. По принцип може да се напечата цялата чаша, има допълнителни държачи за това. Специално тези вакуумните могат да го правят, т.е. както може да се сублимира вътре и отдолу. Има такива специални чаши. Се търсят повече класическите моделчета. Имам много различни чаши. По принцип имам и ето такава огледална. Много са яки. Има ги и в златно, но аз не си падам по златното. Но трябва да си взема един такъв държач, за да пробвам да видя действителност. Чакай, че се видяха тук прелестите. По-хубавото и няма. Поне аз така мисля. И чисто черни чаши правя, в друго видео ще ви го покажа. И така, купонът почва. Значи първото нещо, което е, аз лично първо си нагласям, тиксото, това, което ще ми трябва. И започвам да се забавлявам. Тоест, първо правим 5-те, които са с телефон. Тук налагаме вече хартията с дизайна и лепим с моето любимо тиксо. И бях ви споменала, че ще ви кажа едно трикче. Значи, сега тук в случая ние нямаме цялостен печат, имаме частичен, който е от едната от другата страна. Но, за да не ви влиза въздух, зависи пак от каква преса ползвате. Лично аз при вакуумната има вероятност, ако оставя ето така място, т.е. не го захвана с тиксото, има голяма вероятност, когато сложа държача, без значение, ако не е притисната хубаво да лепне, т.е. да залепне за чашата, има огромна вероятност да влезе топъл въздух вътре, да го циркулира, да го завърти и да ви блърне надписите. Тоест става 3D, голям ефект е, не е готино
изобщо. Затова удряте да не ви се свиди тиксото. Аз и в предно видео ви споменах, да не ви се свиди. Слагате и да си вържете гащите, че всичко ще е наред. И така. И така ги правите абсолютно всички. Доста голям фен на металните канчета. Там също ще ви покажа един трик, как да избегнете това оборване. Отново тиксото е намесено, разбира се, в цялата ситуация, както и при металните бутилки. Когато е частичен печат, не е фатално, но пак е хубаво, колкото повече тиксо има, толкова по-добре, защото наистина си гарантирате, че нещото няма да се прецака. В противен случай има вероятност нещо да се размине. Не е винаги, но по невнимание и при непоставяне на правилно, случва се някои пъти самия държач понякога да се отвори и да направи поразия. На мен ми се е случвало, но точно заради това, когато залепят цялата чаша, канче или бутилка, дори да се отвори държача, който притиска дизайна, за да се отбележи, дори да се отвори държача, няма опасност да влезе въздух, да бърне или нещо да не се отпечати. Напротив, всичко се отпечатва. На мен ми се случва, докато правих една по-голяма поръчка, аз обработвам видеото в момента за нея, за едни бутилки. Беше ми се отворил държача, тъй като тези държачи, които ползвам, те не са предназначени за бутилки. Реално. И аз, когато направя бутилката, трябва да я залепя с тиксо този държач до такава степен, че да стегне хубаво, но колкото и да го лепиш, в един момент от топлия въздух той се разлепя и се отваря. И беше ми се отворил, но за мое огромно щастие всичко се беше отпечатило, просто трябваше да викам Всевишния. Но съм доволна. Процесът е този. Лепим си ги, подготвяме ги, оставяме ги на едно място. Тук сложих ли не съм. Хубаво е, като си направите цялата поръчка, не едно по едно и да ви отнема време, правите всичко, слагате си ги на едно място и малко ще ви покажа вече какво се случва. Вече са готови. Сега си вадим държачите, които ни трябват. Тези, които ще притискат чашките. И купона почва. Почваме. Само да си включа чудото. Трябва да готвим. Ето колко е голяма вътре. Сега може да се правят освен чаши, такъв тип конусовидни също, всякакви чаши, бутилки, чинии също може да прави чинии. Да се върнем на чашите. Да, след 105-я опит ги оцелих. И така, докато ги правим, аз съм си приготвила на 180 градуса за 540 секунди. Поне аз на толкова ги правя. И я пускаме да загрява, докато аз си приготвя чашките. Значи тук ще ми идосват. Ето така изглеждат, когато трябва да ги готвим. Когато е готова, започва да издава сигнала и аз трябва да ги задействам.